Здравейте, потребители на Xbox, аз съм Микроти, както виждате, не ви излагах за GTA 4, но нали има по-малко, ама сега малко снимам и да почва лага отново. Но ако питате, аз съм на Windows 7, GTI в Razor ми е на... Да, GTI ми е версията на Razor 1.9.1.1. 1911, така да се каже, не знам. Просто резолюцията е идеална, много искам да ми лаги да почна да снимам епизоди на нея, но нали не мога. Ако може до сега да съм почнал и да съм стигнал 50 епизод. След тази игра ще свалих много отдавна. Сега на мен, ако не лаги в клипа, може да снимам да почна, ама... Това нали на мен тук да ми лаги изобщо сега. Малко се оправи лагва фреймовете. Не искам изобщо да не лагва. One on